Любими мои, сърчица сияйни, срещайте слънчеви хора, докоснете се до тях, усетете ги, поканете ги на топло в сърцето си. Нали и вие сте слънце, което с ослепително деликатната си светлина неустоимо ги кали и привлича. Те ще пребродят светове за вас. Може да стоят някъде там, на далечно разстояние, но ще ги чувствате съвсем наблизо. Само на един дъх нежно обичане. Тихо и скромно ще ви благославят в съкровенно пазена молитва и ще знаете, че вечно ще изпълват душата ви със светли парченца от своята. Да, по-леко се диша, когато знаеш, че има някой като теб, точно за теб, някой, който е преобърнал магично живота ти към единствено съществуващата посока. Любов, посоката, където се разтваряш и заживяваш в Бог.